Нека започнем с някои задачи. Да видим. Първа задача. Колко са 15% от 40? Начинът, по който аз се справям с процентите, е просто преобразувам процента в десетична дроб и след това го умножавам по числото, от което се опитвам да го изчисля. Така 15% като десетична дроб е 0,15. Ще научите това от видеото за превръщане на процент в десетична дроб, надявам се. И просто умножаваме това по 40. Така, нека кажем, че 40 по 0,15, точка 15 в случая. 5 по 0 е 0, 5 по 4 е 20. Слушайте, 0 там и после 1 по 0 е 0, 1 по 4 е 4, получава се 6, 0, 0. След това броите цифрите след десетичната точка, 1, 2, тук няма цифри, така че 1, 2 и слагате точката ето тук. Така че 15 от 40 е равно на 0,15 под 40, което е равно на 6,00, което е също като 6. Нека решим още една задача. Надявам се, че това не ви е объркало и този път ще се опитам да ви объркам още малко, в случай, че не сте били объркани достатъчно добре миналия път. Колко са 0,2% от, нека помислим съвсем за малко, от 7. Така, интуицията на много хора би казала, 0,2% това е също като 0,2. И това би било грешно, разбира се. Защото помнете, това не е 0,2, това е 0,2%. Така, има два начина да помислим за това. Можем да кажем, че това е 0,2 върху 100, което ако умножим по 10 е равно на 2 върху 1000. Или просто можем да приложим техниката, при която измесваме десетичната запетая два пъти вляво. И в този случай, ако започвате с 0,2 и преместим десетичната запетая два пъти вляво, така. Ето тук отива десетичната дроб и така 0,002. Това е съществено. 0,2% е също като 0,002. Това винаги може да ви стресне малко, аз самият съм правил тази грешка много пъти, така че не се чувствайте зле, ако я направите и вие. Винаги внимавайте, когато имате десетична дроб и процент по едно и също време. Сега, след като разбрахме как да запишем този процент като десетична дроб, ние просто трябва да умножим числото, от което искаме да изчислим процента. Така, казахме 0,002 по 7. Ето, това е доста ясно. 7 по 2 е 14. Нали така? И колко часа имаме, или колко точно цифри имаме за десетичната дроб? Да видим. 1, 2, 3. Съответно, не трябва 1, 2, 3 цифри зад десетичната дроб. Така, 0,2% от 7 е равно на 0,014. И сигурно си мислите, ама това наистина е доста малко число. И е логично, защото 0,2%, ако си помислите, това е дори по-малко от 1%. Така че това е дори по-малко от 1 върху 1000. И всъщност, ако се замислите, 0,2 е 1 върху 500. И ако го сметнете, 1 върху 500 от 7 ще бъде точно това число. И това е важно нещо. Винаги е добре да правим проверка, защото когато решавате тези задачи с десетични дроби и процент, е много лесно някак си да загубите някой множител по 10 тук или там, или пък да добавите такъв. Така че винаги правете проверка, за да разберете дали отговорът ви е логичен. Сега ще ви объркам дори още повече. Ако ви попитам, 4 е 20% от кое число? Реакцията на много хора би била, нека вземем просто 20%, става 0,20 и ги умножа по 4. В този случай отново ще грешите, защото помислете си, аз не казвам колко е 20% от 4, казвам, че 20% от някое число е 4. Така, сега ще порешаваме малко алгебра. Обзалагам се, че не сте очаквали това в урока за проценти. Нека хикс е равно на това число,
числото, което търсим. Нека хикс е равен на това число. И в задачата се казва, че 20% от хикс е равно на 4. Мисля, че сега е в тази форма, която бихте могли да разпознаете. Е, това е просто 0,20 или 0,2 и просто го умножаваме по хикс, за да получим 4. И 20% то е също като 0,2, което е също като 0,20, но тази 0 не значи много. 0,2 умножено по хикс е равно на 4. И сега имаме просто линейно уравнение. Обзлагам се, че не сте очаквали точно това, но ето какво ще направим сега. Има два начина, по които можем да го разглеждаме. Може просто да разделим двете страни на уравнението по коефициента на хикс. Така, ако разделим на 0,2, тук разделяме на 0,2. Така получаваме хикс е равно на 4 делено на 0,2. Нека се опитаме да открием колко е 4 делено на 0,2. Надявам се, че имам достатъчно място. 0,2 отива в 4, ще сложа десетична точка ето тук. И начинът, по който решаваме тези задачи, е като преместваме десетичната точка тук, един път вдясно, просто получаваме 2 и после можем да преместим десетичната точка тук вдясно. Така, 0,2 е в 4 толкова пъти, колкото 2 е в 40. Това е лесно. Колко пъти се съдържа 2 в 40? Е, 2 в 4 се съдържа няколко пъти, а после 2... Можете да направите това на ум. 2 се съдържа в 40 20 пъти. Така че 4 делено на 0,2 е 20. И отговорът е 4 е 20% от 20. И струва ли ви се логично? Има няколко начина, по които можем да помислим за това. 10% са точно 1 пета и точно така. 4 по 5 е 20. Ако все още не сте сигурни, можем да проверим задачата. Нека вземем 20% от 20. Така, 20% от 20 е равно на 0,2 умножено по 20. И ако го изчислите, това ще бъде също равно на 4. Така сте сигурни, че сте получили правилния отговор. Нека направим още една задача. Избирам число на посоки. Нека кажем, че 3 е 9. 9% от колко? Нека хикс е числото, от което 3 е 9%. Не трябваше да пишем всичко това, но в този случай знаем, че 0,09 хикс, нали така, това е също като 10% от хикс, е равно на 3. Или че хикс е равно на 3 делено на 0,09. Ако сметнем десетичното деление на 0,9, то съдържа в 3, нека да сложим десетична дроб тук, не знам колко нули ще ми трябват, та ако преместя тази десетична точка два пъти надясно, тогава ще преместя тази точка два пъти вдясно, така че 0,09 се съдържа в 3 толкова пъти, колкото 9 се съдържа в 300. Е, 9 се съдържа в 33 пъти. 33 по 9 е 27. Ще продължавате да получавате 33. Тройките просто ще продължат вечно. Е, излиза, че 3 е 9% от... Може да го напишете така. 33,3 в период. Или както знаем всички, 0,3 в период е също нещо като 1 трета. Така че 3 е 9% от 33 и 1 трета. Което и от тези две три напишете ще е приемлив отговор. И много често, когато се решават проценти, ние всъщност просто се опитваме да получим положение на нещата. Точността не винаги може да бъде най-важното нещо. В този случай ще бъдем точни. И очевидно на тестовете също ще трябва да бъдем точни. Надявам се, че не минахме тази материя твърде бързо и ви имате добро чувство за процентите. Важното за този тип задачи е да внимавате как задачата е написана. Ако пише намерете 10% от 100, то това е лесно. Просто превръщате 10% в десетична дроб и умножавате по 100. Но ако ви попитат 100 са 10% от колко, трябва да запомните, че това е различна задача. В този случай 100 е 10% от, ако сметнете, ще бъде 1000. Мисля, че говорих доста бързо по тази задача в този урок, така че надявам се, че не съм ви объркал, но ще запиша още урок.